Леле, потрес, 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 потрес. Значи, докъде стигна народа? Просто, само мога да кажа, прост народ, слаба нация. Може ли ти да кажеш на едно 10 годишно момиченце, окей, от Аска на брат му, и анонимен на всичкото отгоре, да му кажеш на това момиченце да умре? Че това момиче е на 10 години, то още и половината от детството си не е живяло. Може би половината от детството си е живяло. И какво искате да умре едно малко 10 годишно момиченце? Вие добре ли сте да ви изтъкнат ръцете на нос? Просто не знам, защо защо не го правите такъв да се дразни, не мога да ви разбера защо. Обаче просто е толкова съм потресена, че няма на къде. Наистина няма на къде. Тя е толкова сладичка, толкова хубаво пее, защото сега гледах и другите отговори. Толкова е сладка, толкова хубаво пее. И наистина и братя много свясно, че по отговорите, които дава. Обаче, вие сте без коментар. Аз не знам как може да напишете това на едно 10 годишно дете. Наистина не знам как. Просто какво сърце трябва да имате? От камък ли ви е сърце? Никога, дори не ме може да кажа, да ви пожелавам да умре. Вие луди ли сте смърт? Това е, трябва на никой не се пожелава. Ако на вас да се случи, как ще се чувствате? Ако изгубите някой ваш близък? Това е ужасно. Наистина ужасно. Наистина ужасно. И то, като си помислиш, че момичето е на 10 години, на 10. Не мога да говоря повече. Просто съм потресена от всякъде. Това е. Наистина голям пропуск. Живях с това да го. Еле, на къде отива народа.